Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Козева. На 9 юли църквата почита свети свещено мъченик Панкратий, епископ Тавроменийски. Свети Панкратий се родил в Антиохия в дните на земния живот на Господа Исуса Христа. Когато бил още дете, родителите му отишли заедно с него в Йерусалим. Там те искали да видят самия Спасител и да чуят неговото божествено слово. Цялото семейство повярвало в Христа и приело светото кръщение. Панкратий слушал проповедта на светите апостоли. Той бил поставен за епископ на сицилийския град Таврумения от апостолите Петър и Павел. Там разпространява Словото Божие. Неговата проповед била съпроводена с чудеса. Свети Панкратий завършил мъченически земния си живот. Езичниците го убили с камъни. До края на юли и от есента започва много активно с сериозни въпроси от парламентарната трибуна към министри и вицепремиери, независимо дали те са от Обединени патриоти или не. Специално към вицепремиера Валери Симонов ще имам въпрос за концесиите за злато и ще искам да се оповести договорът за така наречените златни концесии. Симонов в ролята на вицепремиер сега отговаря за концесиите. Този договор не може да е търговска тайна и ще се боря той да стане обществено достояние. Това обяви лидерът на Атака Волен Сидеров в предаването си Неделник по телевизия Алфа. До края на юли и на есен сериозни към министри, към вице-премиери, независимо дали са от патриотите или от други формации, защото ще имам въпрос примерно към вице-премиера Симеонов за концесиите за злато и ще искам договора за златните концесии. Той сега отговаря за концесиите отскоро. Този договор не може да е търговска тайна, казвам го ясно, и ще се боря той да стане достояние на обществото, защото знам, че в него таксата концесионната е под 2%. Тоест имаме едно ограбване на България. Така че моята активност ще бъде насочена в духовната и икономическата сфера, но ще наблегна на тази, защото учебника е, който създава човека. По думите му, концесионната такса е под 2%. Тоест имаме едно ограбване на България, категоричен бе той. В предаването стана ясно, че Сидеров ще продължи да настоява пред правителството и за доизграждане на болницата в родния му град Ямбол. По темата за образованието у нас той заяви, че е необходима спешна патриотична намеса в писането и издаването на учебници, в които в момента се пишат всякакви неистини за българската история. Освен това, лично съм ангажирал специалисти и започваме работа по закон за възрастните хора. Не става въпрос за подаяния. Възрастният човек е с опит и трябва да бъде ценен. Законът ще бъде на много добро ниво, увери Сидеров по телевизия Алфа. Опасявам се, че срещата България-Китай няма да има очакваните резултати. Това заяви в предаването Неделник по Алфа лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Сега има явно има промяна, защото 13-та, 18-та, 5 години и вече Брюксел очевидно не се сърди. Нещо повече, Брюксел, Европа отваря. Това не са 8 седмици, това не са 8 месеца, това са 8 години. През тези години сме плащали. 8 години, да, сме 5, плащали за издръжката на АЕЦ Белене без да се развива. Ние бяхме осъдени, бяхме... Платихме го наполовина вече с реакторите, с всичко. През това време България е плащала. Точно така. Ядохме и солта, и тоягите, и жълтиците платихме. Сега вече се говори как Китай ще... Добре, хубаво, 8 години, вече се казва, може да озрее, нали, някой за тази идея. Дали ще се случи? Дали пак няма да се намеси някой американски конгресмен? Дали американският посланик, при който знам, че хората на спявка... Висши фигури от управляващата коалиция. И от опозицията. Една много висша фигура, също няма да ги казвам името. Инициалите даже ще спестя. През ден ходи там на спявка. Да. И даже от време на време допуска такива недопустими за политиката и дипломацията изказвания, че Китай е и Русия са заплаха. Ими три дни след това изявление, китайският премиер дойде в зала едно и всички ставаха на крака. И всички медии и цялото общественост говори за китайски инвестиции. Не знам това противоречие, тази шизофрения до къде ще доведе, защото не може председател на най-главната парламентарна група да говори едни нелепости, че Китай е заплаха, а неговия шеф и партиен лидер и премиер на България да посреща китайски премиер
и да заявяват колко много разчита на него. Как става това нещо? Ти си заплаха, но ела да инвестираш. Кой нормален държавен лидер, особено самоуважаваща се огромна държава като Китай, ще приеме това като нещо нормално. Обединението, което направихме патриоти, излъчи двама вице-премиери. Двама вице-премиери. Не говоря за министри, които са технократи и не са партийни. Партийните вице-премиери са Красимир Каракачанов и Валери Симеонов. Това го знае всеки. Един от тях отговаря за икономика, образование, демография, концесии и още куп неща, които сигурно ще пропусна. Другия отговаря за сигурност, вътрешна сигурност, армия, отбрана. Хората ще сетят сами, кой от двамата отговаряш за икономика, трябваше да ме покани. Е, така покана не получих. Нямах уведомление изобщо от нито от един, нито от другия вице-премьер, че ще се състои такъв форум. Ние просто го знаехме като медия, като телевизия Алфа. Отидохме, потърсихме начина какъв ще бъде допуск и как ще се критерием и получихме тези баджове. Но дали е редно или не е редно, нека хората да преценяват. Аз тук не се жалвам толкова, колкото посочвам как в момента всяка коза за свой крак, народа ни казва. Вече настанил се вице-премьер, някой, това вече няма значение, кой волен, волен, да, що да го каним. Аз ще се отида там, нали, аз ще присъствам на нещо, към което нямам отношение. Волен има отношение от 10 години, но няма значение от 15 години. Написал го е 2005 година в основните точки на партия Атака, но това няма значение. Значението е, че сега съм вице-премьер, сега съм на власт, ще си правя каквото си искам. България да бъде гарант за спазването на всички правила на Европейския съюз при проектите с Китай. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов в студиото на Денят започва. По думите му, наскоро приключилата среща в формат 16+1 е особено важна за нас с признанието от страна на Китай, че България и страните от Централна и Източна Европа са стратегически партньор. Както и двамата премиери казаха, всички от тук нататък инфраструктурни проекти и големи инвестиции, които ще бъдат с китайско финансиране, трябва да са по правилата на Европейския съюз. Най-важното за мен е политическия сигнал, който беше даден от Китай, че региона и България са стратегически и че те ще работят за това, което може би е най-важното. Това е изключителен шанс за България, не само за и за региона, не само за инвестиции, които могат да се дадат там, където кохезионната политика не може да покрие определени или няма интерес от покриване на такава инфраструктура, но също така това означава и отваряне на пазара. Защото освен инвестиции, нашия бизнес се нуждае от това да бъде гарантиран пазар. Китайците имат интерес от биотуризъм, селски туризъм, земеделие. Те не харесват много морето, нали, повечето от тях, поради различни причини. И аз мисля, че има какво да им покажем. Те търсят, искат здраве, т.е. тук може бранда, който сме измислили, да бъде дълголетието на българския народ. Това ще ги впечатли. Колкото повече туристи идват тук, те ще познаят нашата култура, ще познаят нашите услуги, стоки. И аз мисля, че това е изключително важно за нас. Външният министър на Русия Сергей Лавров обсъди с китайския си колега проблемите около ядрената сделка с Иран, взаимодействието в рамките на Шанхайската организация за сътрудничество и обстановката на Корейския полуостров. Това съобщи Външно министерство в Москва, цитирано от агенция ТАСС. Двамата министри единодушно признаха необходимостта от спазване на разпоредбите на съвместния общ план за действие по иранската ядрена програма, а също спазване на международното право и законните интереси на всички страни. Преди заседанието в събота на пете световни сили, останали в споразумението с Иран след оттеглянето на САЩ, Лавров разговаря и с върховният представител на Европейския съюз по въпросите на външните работи и политиката на сигурност Федерика Могерини. Двамата са обсъдили иранската тема, ситуацията на Западните Балкани, Сирия и Украина. Външният министър на Русия също така обсъди с иранския си колега Мохамад Джавад Зариф осъществяването на двустранните договори в търговско-икономическата сфера. По-рано се съобщаваше, че страните от петорката – Русия, Франция, Германия, Китай и Великобритания – са на мнение, че оттеглянето на Съединените щати от споразумението за иранската ядрена програма е продиктувано от желанието да се политизира този процес.
Изпълнителният секретар на Световния съвет за мир Ираклис Цавраддидис разказва в интервю за РТ за работата на правозащитните организации, работещи по противодействието на политиката на НАТО. Според него, Световния съвет за мир, който в продължение на почти 70 години се бори с проявите на агресия и несправедливост, участва в организацията на протестни мероприятия в навечерието на срещата на върха на страните от НАТО в Брюксел. НАТО никога не е била организация, подкрепяща мира, отбеляза той. Добавяйки, че целта на организаторите, които той представлява, е именно работа по противодействие на агресивната политика, провеждана от Алианса. За хората и организациите, които се стремят към мир, основна цел е противопоставянето на действията на НАТО. Работа в посока разпускане на тази агресивна организация, обясни той. Руската федерална космическа агенция Роскосмос прекратява използването на ракетите носители Протон. Това съобщи ръководителят на агенцията Дмитрий Рогозин. В съответствие с вече сключените договори за производство на необходимото количество на нашите легендарни ракети Протон, дошъл е моментът проектът да се закрие. Вече ще летим само с Ангара, заяви Рогозин. Той добави, че Протон е изпълнил своята историческа задача и е време да се премине към производство на ракети ново поколение. Кога ще стане това обаче, Рогозин не уточни. По думите му, съкращаването на програмата Протон зависи от работата на оперативния щаб на центъра Хуничев, тъй като оттам трябва да изчислят сроковете на основното производство в Омск, което ще доведе до пълна концентрация на работа върху Ангара. Протон е вид съветски ракети носители, среден и тежък клас, разработени през 60-те години на 20 век. Протоните са извели в орбита всички съветски орбитални станции, модули на станциите МИР и Международната космическа станция, а също на други тежки космически апарати. Припомняме, че през 2016 година разработчикът на ракетата научно-производствения център Хуничев съобщи за разширяването на продуктовата линия за създаване на нови ракети носители среден и лек клас. А през януари 2018 година бе обявено за разработването на многостепенен тип Ангара лек клас. Нови проблеми с личните данни в социалните мрежи. Безобидно ли е да се попълват тестове онлайн и какво се случва, когато го правим? Данните на 120 милиона потребители в най-голямата социална мрежа са изложени на опасност. Причината е популярно приложение с тестове, които ви оприличават на холивудска звезда, любим персонаж или от анимационни филми, или пък определя кое име най-много подхожда на вашия характер. Така, забавлявайки се, потребителите дават достъп на приложението до всичките си снимки и контакти. Поне 60 големи компании за маркетинг в интернет ви профилират по редица показатели като потребител. Месец след влизането в сила на регламента за защита на личните данни, скандалите с социалните мрежи продължават. Кодовете на популярно приложение за тестове са уязвими. Проблемът беше решен, но данните на 120 милиона потребители вече са изложени на риск. Всички знаят, че контролерът в градския транспорт не може да ви иска личната карта и вие не му я давате. Затова пък няма никакъв проблем да си дадете всички данни на абсолютно анонимна страна, решавайки тест дали приличате на Рапунцел, коментира Ваня Палейкова, специалист по киберсигурност от дигиталното читалище Сейфър. Индикация, че данните ви се ползват от трети компании, е получаването на реклами за стоки, които не сте търсили или сте търсили в една платформа, а ви се предлагат и от друга. Например, търсил си нещо в Google, а веднага ти излизат предложения във Facebook за това. Най-лесният начин да разберете, че сте в опасност, е забавяне на работата на браузъра, защото той е задръстен от така наречените плагини приставки, които са сложени от трети страни, за да следят вашата дейност. Където и да сте и имате профил, собственикът на компанията, в която е този профил, знае всичко за вас и продава тази информация. Целта е реклама и крайната цел е пари, отбеляза Ваня Палейкова. Една от най-големите интернет компании, доставчик на имейли, споделя информация за своите потребители с над 60 компании. С преглед на настройките и поверителността се вижда кои приложения за онлайн комуникация имат достъп и до вашата кореспонденция. Внимавайте с кого и какво споделяте. Новините на Алфа са на всеки час. Държавата днес започва в 18 часа. На жълтите павета в 18.30. Хубав ден от екипа ни.